От незапомнени времена хората са гледали света, изпълнен със страдание, и са се питали за същността на един доброжелателен Бог. Ако наистина съществува висша сила, която е добра, защо болката е толкова дълбоко вплетена в нашето съществуване? Този въпрос, ехчещ през хилядолетията, е в основата на богословските и философски дебати. От ужасите на природните бедствия до мъката от личната загуба, страданието се проявява в безброй форми. Всеки един от тези случаи ни кара да се изправим пред този фундаментален раздор. Как могат добротата и страданието да съществуват едновременно? Този въпрос няма лесни отговори. Той е лабиринт с пътеки, водещи през различни вярвания и течения на мисълта. Някои твърдят, че самата концепция за любящ Бог е несъвместима с свят, белязан от болка. Други предполагат, че страданието служи на някаква по-висша цел, скрита от нашето ограничено човешко разбиране. Това изследване в сърцето на страданието изисква пътуване през различни гледни точки, всяко от които предлага уникална леща, през която да разгледаме тази вечна загадка. Един от най-разпространените аргументи е съсредоточен около концепцията за свободната воля. Ако хората са наистина автономни същества, способни да правят независими избори, тогава страданието се превръща в нещастен страничен продукт на тази свобода. Ние сме архитекти на собствените си съдби, за добро или за лошо. Тази гледна точка предполага, че Бог, дарявайки ни със свободна воля, се отказва от контрол над последиците от нашите действия, както индивидуално, така и колективно. Тази идея обаче често ни оставя да се борим с необятността на страданието. Докато индивидуалните избори несъмнено допринасят за болката и трудностите, могат ли те да обяснят напълно огромните страдания, причинени от природни бедствия, болести и системни несправедливости? Мащабът на тези трагедии често надхвърля влиянието на индивидуалните човешки действия, карайки мнозина да търсят отговори отвъд пределите на свободната воля. Някои намират утеха във вярата, че страданието, макар и безспорно болезнено, може да доведе до растеж и по-дълбоко разбиране. Тази гледна точка предполага, че незгодите, подобно на ковачница, каляват човешкия дух, разкривайки скрита сила и устойчивост. Чрез изпитания и премеждия ние развиваме емпатия, състрадание и дълбока признателност към крехкостта на живота. Освен това, някои религиозни традиции разглеждат страданието като път към духовно просветление. Като понасят трудностите с благодат и смирение, хората могат да надхвърлят своите земни ограничения и да изградят по-дълбока връзка с Божественото. В този контекст, страданието се превръща в тигел, изгарящ примесите и разкриващ истинската същност на човешката душа. По целия свят различни религии и философии предлагат множество интерпретации относно съществуването на страданието. Будизмът, например, разглежда страданието като неразделна част от човешкото съществуване, проистичаща от привързаността и желанието. Индуизмът изследва концепцията за кармата, предполагайки, че страданието може да бъде следствие от минали действия. Християнството се бори с идеята за любещ Бог, който доброволно е издържал страдание чрез разпятието на Исус Христос, предлагайки изкупление и надежда за човечеството. Тези разнообразни гледни точки подчертават сложността на въпроса. Няма един единствен, универсално приет отговор на въпроса за страданието. Вместо това, всеки човек трябва да се впусне в лично пътуване на изследване, търсейки смисъл и разбиране в рамките на собствената си система от вярвания. Търсенето на отговори често води до още въпроси, подтиквайки към непрестанно размишление и самоанализ.